Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Айде, първата тема ще бъде... жираф! Искаш ли жираф? Не сме ли правили жираф? Добре, птица? Гледай сега, дигам тука. Чакам да покажеш кои цветове да ползвам. Ама чак, аз само му правя стъпалото. Вълна ще ползваме ли? Вълна не знам. Това отдолу го махам. Дай да го направим стъпалото черно. Оп. Не, чакай, оранжево. Насам не мога повече, нали? Да, не мога. А защо го таковаш? Искам да е дървено, седно си е... Дървено стъпало ли искаш? Да, еми, седно на дърво е кацнал. Кракали! Ама така кажи, давай, айде. Аз имам червено. Не. Напри го по-напред. Ей така някакво да е като 3D. Папагалюс. Той ще опитвам да измисля как да му ползача го. Ето тук да речем. Тук сега ще му правя корема напред. Опаля. Овей така го оставям, окей. Синичко имаше, нали? Това е тъй, ще стане много яко. И да речем и тука някъде ще му почна главата. Само че това май ще трябва да го изкараме малко по-напред. Чай да се отворя един такъв папагал, така... да как изглежда от реалния живот. Опаля. Че не го знам точно се. То няма да го направим едно към едно, абсурд просто. Ся. Горе-долу съм почнал го правя правилно, добре. И тук отзад може би ще е хубаво да използваме кафяво, за да направя разделението. Не, няма да стане. Зелено по крилата. Чакай. Да, зелено. Така, по-скоро. Опаля. Да се създаде 3D ефектът от устата. Това е долната част на клюна, нали? Напри малко по-нагоре главата, моля. Помоги ми, иначе... моля се, помоги ми с клюна. Да. Аз ще му правя главата, че нещо... нещо клюнската част не ми се отдава. 4. Ето до тук някъде трябва му е клюна, до тук ще му е главата. По-напред е даже. Ето така. Гой, ти трябва да ми кажеш помисля клюна, аз не мога ти... състанение. Добре, добре, добре. Добре изглежда, давай прави му крилата. Не продължавам ги. Монстър, интернетът ти прекъсва! Не прекъсва, добре се. То дисконектна. Монстъра! Не! Абе брат, интернетът ти спира! Няма никакви признаци при мен за това. Еми пише ми, че ти изкара от играта. Всяко реогинно ще ме вкара ли брат? Ето вътре съм, вътре съм, вътре съм. Да, да, ще вкара. Не знам какво става човек. Не, стой, така грозно изглежда. Отгоре служи червено. Аз ще го сложа червеното, ма чакай да видим как. А зелено ми трябва тука. Мисля, че 3D ефекта, който исках да направя, се получи. Ето така. Само че окото такова ли да му го оставя или да го направят другото? Не, знаеш път, стой, виж. Така не изглежда никак добре май. Не, човек! Горното и долното, ако махнем. Не. Знаеш какво, дай просто ще му направя нормално. Направи му нормално черно, да. Не изглежда добре така. Ако искаш, мога да направиш малко гребенчика на петелка. Ей така. Да, може такова, то си има... Васе, това изглежда като за партък. Какво направихме? Ама, ти крилата, що не си му ги направил от такива? Ето така, точно съм крилата. Чакай. Даже главата... се отворих да гледам как трябва да изглежда. Главата му е много голяма. Малко и човката. Дам надолу. Чакай, дай да му съкрати малко човката, изглежда му много голяма. Да, знам. Сравнение и главата с... нагоре трябва да съкрати. Стой, всичко трябва да съкрати. Имаме време. Едно ниво надолу смъкна цялата глава. Добре. Чакай. Така. Ам...
Ето така. Не, стой така, така, така точно май. Да, перфектно го направихме. Не, дигай. Е, добре, деде, ма трябва да му направя това. Окей, така е много по-добре. Чакай, и това трябва да го махна. Но клюна му трябва да го направим по друг начин. А! Даже и... Дай мнение за клюна как го направи. Бързо. Чакай. Ей, така. И тука можем да му добавим даже... Не. Добре, направи му нещо там. Просто да има... Стига. Ей, направи го като с коледна шапка, брат. Не. Добре, махаме. Ето така. Добре, така. Даже ето така отдолу. Не го прави. Толкова квадрат. Не, стига горя, да, бе. Ей, така го стей. Добре. Изглежда прилично, бих казал. Изглежда като бебенце. Не, преди беше страшен. Да, ама... Тука... Не му трябва втори крак. Добре, да до... Чакай да го направя на дърво. Не, да доукрася. Не, бе, не го прави, бе! Абе, все едно е застанал на някаква стойка. Стига. Добре, спри. Ето, чудесно е. Красота. Е, в сравнение с нашето, добре. Але... Поуспокоих се. От тия киндер яйцата играчка е това. Да. Това е Twitter, ама смачкан. О, е това. Огнена птица. Филе на грил, брат. О, верно. О, GG. Това няма как да ме убедите, че успял да го направи за толкова кратко време. Това е патка. Гъска. Това е готино. Флапи бърт, точно. И това е готино, да. Той не е направил нещо, което се прави доста често. А това е като гълъб, бебе гълъб. Абе, ние последни ли сме? А, бухалче. Това е сладко. Но не е по-готино от нашето със сигурност. Не, нашето има повече детайл. Штрауси. И ето го, нашият папагюс. Абе, брат. Харесва ми, но... Май ще сме трети. Шести! А как това спечели? Представам си, нямам. Явно играем с хора, които ги интересува само да се достана нещо. Така, давай да направим гримъс и шейка му. Като ти започваш гримаса, ето тук аз ще направя шейка. Той трябва да си го отворя, аз тази игра не съм игра, трябва да... Това не е, всъщност то това е меме май. Не ми пука, не съм го гледал, трябва да го гледам от някъде. Чакай сега, това какво е, кое е това? Аз правя шейка му, ти правиш гримасчо. До него да го направя ли? Ами да, някъде до него, чай, това трябва да има среда, като тук ще взема жълто. Не го прави много грамаден, защото няма да ни стигне време. Направя сравнително. Добре. Мало. Ето. Опаля. С логото на Макдоналдс ще го оставя. Шейка. Оле, той колко е крив. Не обичам крив. Не от най-правите, определено. Ама чакай, пиксел арт на... Дели... Абе, ти искаш прав ли да го направя? Ими... Оф, майната ти, добре, чакай бързо. Аз ще те помогна. Аз съм свикнал преди да правим плоски на земята нещата. Еми, нещо не ми се струваше интересно да е на земята. Така, еми, ето до тук ще бъде. Взимаме ли лаво? Само давай, че нямаме никакво време. Не забелязах. По-мунича го напри, моля ти се. Така... Както виж го права, възможно най-малък. Аз това го спамя набързо, идвам да ти помагам. Ти съм готов с шейкчето. Оп. Сега да му направя капачката. А? Оп. Ето тъй. И... Дай от тук една сламка. Добре, горе долу го направих, така почвам да запълвам долната му част. Ти си ориентирай нагоре как да го направиш. Чакай, че то... Мен сламката му май ще ме забави да я направя. Сега нищо няма да забави. Ти си бърз човек. Нямаш право да си бавя по-скоро.
Има разлика от това бърз човек съм и нямам право да съм бавен. И двата случая си бърз. Така. Добре. Бяло. Опаля. Еми добре, мисля, че шейка го направих топ. Давай просто да го направим дебело и... Горе-долу съм ги направил, добре. И нещо ето такова. Ето това предлагам да е гримас. Оп. Той даже може би малко ще излезе от мапа, чакай. Мога... Мате, направи го като яйце, премести му от центъра на главата по-на другата посока. Давай, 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 давай. Какво да давам? Ето така. Да го местя. Не, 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 го мести! Човек, много му е голяма главата, какво направи ти? Ама то цялото е глава, той няма глава, цялото му е едно. Тука какво е, много е грамадно. Давай, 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 аз ще го запълня. Направи му горе лицето. Оформи лицето. Докато аз запълвам, че ти по-бавно запълваш. Топе, топе, топе. Така. Правочите. Опаля. И ръката му, правим и го печелим, само гледай 2 минути. Времето, времето притиска. Този мазен дебелак. Да те притиска само времето, че иначе. И той ще те притисне. Да. Тейто. Веждите май, не му ги направи. Абе ще ги направя после, бе, човек. Добре, аз тука му правя едната ръка. Какво се е случило тука? Кой му е турпорирал окото? Оп. Тейто. Като тя обаче трябва да му влиза и малко навътре. Оп. Карай му. Ей, така ще я направим тази ръка. Добре. Вежи, че ще направя 3D, защото не знам как да ги направя по-черни иначе. Ще я смалим. Давай, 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 устата му напри. Задължително устата трябва да има. Опа. Аз ще му направя устните отдолу. За другата ръка май няма да имаме време. Така. И са черно просто. Готово. Така. Ръката всъщност тази може, знаеш как да му направим? Тази ръка може само да я очертаем. Ама не, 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 няма очертай, време, очертай, няма. Напред, няма, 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 не мога. Няма, няма, не ми казвай, няма, няма, чухте. Няма време, заеби, ето така. А, брат, това ми изглежда малко нередно. Как стърчи на... Не, не, Васе, това... Крафт хъб. Много прилича нещо, което не. Плюс 19, а не 18, опа. Плюс 19. Не знам защо ми изглеждаше като девятка. Гастове, пече на спакъл гастове с нити купошки, не знам кой направо. Има някаква дума на земята, кой ще се занимава да чете. Това е човек, който пуши? Това мим ли трябва да е? Това е Супер Марио... Котка, Супер Марио и... Човека не е знал какво да направи. Амогус. Имаме Амогус, е, това е твърде лесно. Май ще спечелим, като гледам за сега как действат. Абе, да не... гласуват и банани. Трябва да гласуват като това, хората. Това ще изглежда по-добре от всички за сега. Да. Супер Марио, който време. Държи... Някаква панда има също. Това е лама. Не, чакай, той държи... Патка, държи. Патка, не знам. Нещо държи. Пак Супер Марио. Гледай, това е ужасно. Защо Супер Марио? Не знам. Нямам търпение да видят нашото. Окей, това е готино. Е, това, това сме го пребозили, човек. И ние сме го правили. Да. Е, това е може би нещо оригинално, което а, човек си го е направил. А, това царевица ли е? Кво е това? Не, железен, златен меч. I don't know. Усмивка и sad face. Пича, просто да трябваше да лев, не знам какво прави още тук. Пак, а не. Това е титанобърц. Това си е наистина обикновен пиксел арт. Грима си неговия чей кут. Брат, нашия не изглежда дебел, изглежда се едно друго прави. Да, и шести.
това е изкопирано нещо, се кълна, че ако го напиша в интернет, ще ми излезе веднага. Добър ден. Вау. Ма то това не ти трябва дори да го копираш, за да го направиш като хората. Направо не мога да повярвам. Значи папагалът ни беше хубав, гримас беше лекичко крив, но все пак се получи готино. И на двете постройки 6 места. Живи и здрави! На мене ми е по-важно на вас да ви е харесало. Ако е така, пръснете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!